славата, в кръг ли още се въртиш. Знай, Христос е с теб, не си останал сам. Доверимо се ти със сърцето си. Бог на Авраам, Бог на Изаак, Бог на Яков, към тебе викам аз, към тебе викам аз, към тебе викам аз, към тебе викам аз. Слава да бъде в името на Исус Христос и нека Той да ви благослови със семействата и най-вече да познаете от опит, що е Божията воля. А Божията воля нито един от вас да не погине, а всички да бъдем един ден в Неговата радост, в Царството. Амин. Бог има против нас понякога, когато ние сме маловерци. Трябва да вярваме. Той е жив, истинен. Виждаме Словото, че се сбъдва. Наводнения, катаклизми във времето. Небето и земята преминават, но думите на Исус Христос, нито една запетайка, няма да мине докато не се сбъдне. Затова побързайте. Господ ви чака. Защо се ти смути? Ах, ти малверецо, защо се усъмни? Не знаеш ли, че аз съм с теб от сега и до века? Ангели бдят над теб, усмихни се ти. Не знаеш ли, че Исус, Той е винаги с теб. Ангели бдят над теб, усмихни се спасението си. Колко благ, Господ силове, милостив и жалостив. И днес ти изплатил своите слуги отново. Да може да се спасите. Ние проповядваме, говорим и пеем за разпътия Христос. Да говорим за имена, които са водители на църкви. Издигаме името на единородния Отца, Исус Христос. Амин. Още преди да се родиш, аз съм те избрал, да хвалиш името ми свято ти, да ходиш в Матия мой. Не знаеш ли, че аз съм с теб от сега и до века? Ангели бдят над теб, усмихни се ти. Не знаеш ли, че аз съм с теб от сега и до века? Ангели бдят над теб, усмихни се ти. Словото казва, винаги се радвайте, непрестанно се молете и за всичко благодарете, защото това е Божията воля за нас. Нека Господ ви благословя изобилно, да ни приготви за свято небе. Не знаеш ли, че аз съм с теб от сега и до
вечна слава на Исус Христос. Амин. Колкото ми дава сили и благодат, макар че малко съм болен, телесна слабост, това съм обещал, до последния дъх ще издигам Неговото свято име. Това мога да правя. Грешен, недостоен, мога само да пея за Него. Бог да ми благослови, нека другите братя да ме следват. И така всички да се покланяме на Исус Христос. А пред това време дано Господ да отвори сърцата ви, да има хора на покаяние. Амин.